Европейските пазари се покачват днес. Да научим повече подробности от Лиан Геранс от Лондон. Здравейте, Лиан, какви са новините? Здравейте от Лондон. Както казахте, на европейските пазари всички екрани са в зелено в петък. Европейските акции се покачват заедно с държавните облигации и дават сигнал за евентуално възстановяване в края на една бурна седмица на пазарите. Европейските акции прекъснаха най-продължителния период на 3-месечни загуби от 2009 насам. Сток 600 добавен над 1%, след като вчера беше затворил на най-низкото ниво от ноември 2020. Водещи сектори са енергетиката и застраховките. FTSE 100 също се покачва след съобщение, че премиерът Тръс и министърът на финансите Клази Квартек водят разговори с бюрото за бюджетна отговорност след дни на финансови сътресения след обявения мини бюджет. Междувременно нови данни от бюрото за национална статистика показаха, че Великобритания не е в рецесия. ДАКС в Германия и как във Франция са с повишение от над 1%. Преди отварянето на Уолл Стрит, американските фьючерси също имат ръст. След тежката сесия вчера, фьючерсите от технологичния NASDAQ 100 ограничиха загубите и се покачват с 0,9%, а S&P 500 също е на зелена територия с сходен ръст. При валутите британската валута направи почти напълно възстановяване след обявените от правителството значителни намаления на данъците и добави 7% от историческото дъно, което удари в понеделник. Тогава тъй не бяхме виждали подобно нещо отдавна. Доларът се стабилира, на лирата поскъпна, тъй като инвеститорите претеглиха рисковете, произтичащи от дълговата криза, обхванала острова. При суровините петролът на път да запише първата си 3-месечна загуба от над 2 години заради растящите страхове от глобално забавяне на економиката, а също така и все по-силният долар. Суровият WTI се търгува около $82 за барел, но цените са намалели с 22% това 3-месечие. Това става на петролните пазари. Да видим и събитията, които ще следим днес и през почивните дни. Енергийните министри на Европейския съюз ще се срещнат в Брюксел, за да обсъдят кризата с доставките, обхванала Европа. В 1:30 британско време ще излязат данните за потребителските приходи и разходи в Съединените щати, както и данните на университета от Мичиган за настроението на потребителите. Консервативната партия се събира на годишна конференция в Бирмингам, за да обсъди икономическите проблеми, последвали миналата седмичният противоречив мини бюджет. Приятен ден, Лиан. Лиан Геранс от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.